Датата на изборите даде повод за политически спорове. В същото време обществото е разделено почти по-равно в мнението. Дали вотът да се отложи или да се проведе на вече обявената дата? Европейската агенция по лекарствата одобри употребата на ваксината срещу COVID-19 на американската компания Moderna. На Богоявление се навършват 173 години от рождението на големия български поет и революционер Христо Ботев. В цялата страна имаше тържествени церемонии. По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Президенти и управляващи влязоха в спор за датата на предстоящия вот. Държавният глава заяви, че са му нужни гаранции за здравето на хората пред урните и в секционните комисии, преди да издаде указа за провеждане на парламентарни избори. От ГЕРБ не се съгласиха с аргументите. Сега ще включим Николай Минков на живо. Ники, кога все пак ще бъде, кога ще стане ясна датата на изборите? Добър вечер. Държавният глава ще подпише указа с датата за провеждане на парламентарния вот до края на месец януари. Това заяви президента Румен Радев, след като днес в столицата участва в традиционния богоявленски водосвет. Управляващите го обвиниха, че с провеждането на консултации се опитва да отложи вота. Той отговори, че не президентската институция, а Министерският съвет отговаря за организацията и провеждането на изборите. До този момент не е получил никаква гаранция за тяхното безопасно осъществяване в рамките на епидемията на COVID-19. Вижте и подробностите. Според председателя на парламента Цвета Караянчева, президентът е закъснял с консултациите, които е трябвало да се проведат през декември. Дебатът трябваше да бъде много преди президента да обяви датата. Датата вече е 28 март и тези консултации, които провежда президента в момента, са след дъжка чулка. Може би се стресна от това, което се случи в обществото като коментари и търси причина, за да може да ги отложи за това и се среща с здравните власти. Държавният глава не се съгласи. Напротив, сега е времето за консултациите. Вие помните, че половин година хиляди българи протестираха за предсрочни и честни избори. Министър-председателят се криеше и протакаше, за да може той да организира изборите. Сега говори, че някой друг искал да ги отлага. Това е безочие. Президентът обясни защо провежда консултации вместо да издаде указ с дата за парламентарните избори в отговор на вчерашните критики на премиера, че се опитва да отложи провеждането на вота. За разлика от министър-председателя, за мен е важно и има значение как ще се гарантира здравето и конституционното право на вот на българите. За мен има значение ефективността на предизборната кампания, която да направи така, че да изкара българите да гласуват. На първото правителствено заседание за годината премиерът припомни, че Румен Радев вече обявил дата за вота. От тук насетне 28 март е определена като дата за избори. И се предполага, че когато веднъж е казана, трябва да си устояват тези, които са казали, съответно, президента Радев. Според Радев обаче, преди да подпише указа за него, е важно да получи гаранции за безопасността на хората по време на вота. Аз определих, посочих достатъчно рано, възможно най-ранната дата, за да има мобилизация в работата на институциите, но до момента виждам само обещания. Не виждам конкретни резултати. Не виждам законова, организационна и логистична готовност за тези избори. Според съпредседателя на Обединени патриоти и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов е най-важното да се гарантира безопасността на изборния процес. Първото нещо, което трябва да се направи, е да се подсигурят членовете на секционните комисии. Първо трябва да бъде осигурено вакцинирането на тези хора. След това е разумно да се помисли към датата на изборите голяма част от българските граждани да са вакцинирани.
Президентът Румен Радев заяви още, че до края на седмицата ще проведе широки консултации с Националното сдружение на общините, с Организацията на българите в чужбина, с представители на ЦИК и с непарламентарно представените партии. Следващата седмица разговорите продължават с парламентарните политически сили. Разбрахме, благодаря ти за включването. Втората вълна от COVID-19 и затихването на протестите са намалили градуса на социално напрежение в сравнение с лятото. Това показват резултатите от проучване на Alpha Research, проведено в периода 15-21 декември сред извадка от 1017 пълнолетни българи. В условия на множество неизвестни, липсва обществен консенсус дали е по-добре изборите да се проведат в първия възможен момент или да се отложат. Евентуална нова вълна от зараза с COVID-19 би накарала 43% от българите да се замислят дали да отидат до урните. Обратно, 42% смятат, че вотът трябва да се проведе в първия възможен момент, защото отлагането му би било само в полза на управляващите. Ако изборите бяха днес, най-вероятният резултат е 6-партиен парламент. През декември ГЕРБ има преднина от около 2 пункта пред БСП, а предпочитанията на твърдо решилите да гласуват. Като трета парламентарна политическа сила през декември се очертава Има такъв народ с около 10% подкрепа, а четвърти са ДПС с 7,2%. Следват Демократична България, Изправи се БГ, ВМРО на ФСБ, Възраждане и Републиканци за България. Цялото изследване на Alpha Research можете да видите на сайта на БНТ. Решаващи избори в американския щат Джорджия, Съединените щати. Вотът ще покаже какво ще бъде разпределението на местата в горната камера на Конгреса. Според предварителните данни, един от победителите е Рафаел Уорнак. Това означава, че демократите са с една крачка по-близо до това да поемат контрола в Сената, още за оспорваната надпревара в следващата минута. 50,6% за демократ Рафаел Уорнак и 49,4% за Кели Лофлър от Републиканската партия. Това показват данните на Edison Research, цитирани от BBC, при обработени 98% от протоколите. Това означава, че Рафаел Уорнак ще бъде първият чернокож представител от Джорджия в Сената. През ноември щатът избра кандидатът на демократите за президент Джо Байден за първи път от 20 години насам. Уорнак благодари за подкрепата и призова за обединение в името на бъдещето на децата. Обръщам се към всички, които се борят за оцеляване, без значение дали сте гласували за мен или не. Знаете, ще ви чувам и ще ви виждам всеки ден, докато съм в Сената. Ще се боря за вас и за вашите семейства. Обръщам се и към привържениците ни, към невероятния ми екип и семейството ми. Благодаря ви от цялото си сърце. За да триумфира демократите, вторият им кандидат Джон Осов трябва да наделее над опонента си републиканец Дейвид Пърдю. Предварителни и неофициални данни сочат минимална преднина за Осов. Ако той спечели, местата в Сената ще се разпределят поравно по 50 за двете партии и решаващият глас ще бъде на вице-президента Камала Харис. Това е важно за реализирането на амбициозната управленска програма на президента Джо Байден. Тази вечер на заседание на Конгреса се очаква да бъде потвърдена победата му. По информация на CNN, вице-президентът Майк Пенс, от когото зависи финалната фаза на процедурата, няма да я блокира, за което имаше спекулации по-рано. Във Вашингтон се провежда масов марш на привържениците на Доналд Тръмп, а самия той се очаква да произнесе реч пред тях. Европейската агенция по лекарствата разреши употребата на ваксината на Модерна. Вторият одобрен препарат срещу COVID-19 в Европейския съюз може да се използва само за лица над 18 години. Преди минути Европейската комисия разреши разпространението на ваксината в страните от общността. Още подробности от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Ваксината на Модерна е втората, която получава зелена светлина за употреба в Евросъюза след тази на Pfizer и BioNTech. Европейската комисия договори 80 милиона дози от нея за европейския пазар с опция за още 80 милиона. Според експертите, тя има малко над 94% ефективност, като в изпитанията са участвали над 30 000 души. Също както и ваксината на Pfizer и BioNTech, тя трябва да се поставя два пъти с разстояние между двете дози от 4 седмици. Модерна също е използвала така наречената информационна РНК технология. Съхранението на ваксината става при температура до минус 20 градуса.
Междувременно на фона на критиките към Брюксел за недостиг на ваксини в някои от държавите членки, от Еврокомисията казаха, че преговарят за допълнителни количества. Искаме да гарантираме, че количествата, които сме договорили досега с BioNTech и Pfizer, ще стигнат до всяка държава. Всяка ще получи количества, определени на базата на населението й. Днес още две държави от Евросъюза, Словакия и Нидерландия, започнаха имунизацията, като първите ваксинирани бяха медицински работници. 13 външни министри на държави от Евросъюза, сред които и българският Екатерина Захариева, изпратиха писмо до Еврокомисията, в което призовават Брюксел да подпомогне с ваксини и страните от източното партньорство. И днес усилено се изготвяха списъци за вакцинация на учители в цялата страна и за тях принципът е по желание. Синдикатите настояват освен педагогическия право на ваксина да има и непедагогическия персонал, който е около 35 000 души. Колко учители реално имат право да се вакцинират, вижте в репортажа. Една трета от всички 85 педагогически специалисти на 7-мо средно училище във Варна са изявили желание да бъдат вакцинирани. Предполагам, че бройката ще бъде увеличена. Колегите търсят информация от личните лекари, от лекуващите се лекари, за да са сигурни дали нямат противопоказания за ваксините. Аделина Савова е преподавател в начален етап. Преди 3 месеца преболедувала COVID-19 тежко. Категорична е, че ще се вакцинира. Сега, вече след като минах през малкия си ад личен, съм още по-убедена, че трябва да се вакцинирам. И много мои колеги също мислят така. На този фон от КТ Подкрепа отчитат. Желаещите учители да се вакцинират в началото на януари са се удвоили спрямо декември. Очакват да се удължи и срокът за записване за ваксина. Около 30% поне от българските учители с готовност да приемат ваксината. Безспорно трябва да се прибавят и НПУ-ските специалисти, които в момента са извън тази зона. В това училище в Благоевград крайният срок за събиране на желаещи за ваксина изтече днес. Севделин е в списъка. При нашия целодневен контакт с учениците, малко или много, и ние сме хора, които сме на така наречената първа линия при контакт с деца. През нас минават на ден минимум 100-150 деца. Колкото по-бързо дойдат ваксините и се вакцинираме, толкова по-добре ще бъде за всички, защото обучението онлайн е изключително трудно за учителите. Учители и директори очакват вакцинацията да започне края на февруари, началото на март. На днешното първо за годината правителствено заседание здравният министър представи на премиера доклад за предприятите вече действия за купуването на един хеликоптер с европейски средства и за осигуряването на национално финансиране за ремонт на 4 налични вертолета Кугър, собственост на Министерството на отбраната, с цел да бъде осигурена медицинска евакуация по въздух на пострадали български граждани. Хеликоптерът ще бъде оборудван с цялата медицинска техника, необходима за извършване на медицинско спасяване на територията на страната. Премиерът определи като добро решение да се използват налични хеликоптери за медицински цели, с които ще се спасяват човешки животи. Борисов беше категоричен, че както винаги до сега, когато е имало възможност, така и занапред правителството ще продължи да изпраща наличните хеликоптери и самолети за оказване на помощ на нуждаещите се български граждани в страната и чужбина. Водна криза в Бургас няма и не се очаква да има. Това заявиха управителите на ВИК дружествата във Варна и Бургас в отговор на обвиненията, отправени от министъра на околната среда и водите Емил Димитров в предаването Денят започва. Димитров упрекна областната управа и ВИК дружеството във Варна, че вече 11 месеца бездействат и не са предприели мерки за алтернативно водоснабдяване на града. Според него водата от язовир Камчия ще стигне до май тази година. В момента в язовир Камчия има 123 милиона кубика вода, обясни управителят на ВИК Бургас Ганчо Тенев. За районите, които се захранват от язовир Камчия, са нужни средно 6 милиона кубически метра на месец.
Според Тенев проблем няма, тъй като само през декември в язовира са се врели 20 милиона кубика и се очаква нивото да се качи още. Язовира са и в нормално състояние. Някой се отишъл и преценил според него, че няма да има вода в този язовир. Напрежението се поражда в средата на декември, когато управителите на двете дружества получили график от Министерството на околната среда и водите да намалят количеството за Варна с около 40% и за Бургас 15%. Уважаеми варненци, вие, Бог ви е дал възможност и от язовир Цонево и от Девня. Бургас нямат откъде. Те не заслужават ли вода? Според министър Димитров, през декември от ВИК Варна са похарчили отпуснатото за месец количество за 10 дни. Причината за това е, че не може да се подава по-малко от 700 кубика вода в секунда. За да може водата да стигне до Варна и да поддържи температурата, която е необходима за съоръжението, за да не се разруши. ВИК Бургас трябваше да ни пусне по-малко от 300 литра в секунда вода, която нямаше да стигне до провадия. Димитров заяви, че още миналият февруари дружеството във Варна е било предупредено да осигури алтернативно водозахранване, а възможностите са две – язовир Цонево и карстовите извори в град Девня. Това обаче не се е случило. В миналия февруари ги предупреждавам 11 пъти. Ами добре, водата стана 45 милиона. Падна. И сега, когато трябва да се наложат ограниченията, ма дайте ни още една година. Вълканов отговори, че Варна може да ползва изворите в Девня винаги, но оттам водата се добива с помпи и цената ѝ е 7 пъти по-висока в сравнение с тази от Камчия. Министър Димитров не спести критиките си и към Бургас. Идеята е да бъде изградена спешно 10-километрова тръба, която да свърже язовирите Ахило и Порой с деривация Бургас, като срокът за изграждането на водопровода изтича на 20 февруари тази година. Въпреки пандемичните мерки, в Калофер изпълниха ритуала за богоявление, като влязоха в река Тунджа, за да изиграят прочутото мъжко хоро. Хвърлянето на кръста наблюдаваха и много гости на града. Станахме свидетели на липса на дистанция и неносене на маски. Областният управител на Пловдив съобщи, че на кмета на Калофер Румен Стоянов ще бъде съставен акт за неспазване на мерките и ще бъде глобен с между 1000 и 2000 лева. Шествието Стъпани и Гайди тръгна по улиците на Калофер още рано сутринта. Нетърпеливи да изпълнят традицията, местните жители не се притесниха да нагазят в студените води на Тунджа, въпреки заплахата от глоба. Дали ще ни глобяват, дали няма ни глобяват, но имаме желание да влезем. Наистина имаме желание да влезем. Хорото също мерките по-бързо. Защо? Защото е традиция от вековна, пък мерките са от скорост. И хорото се изви. Мъжкото хоро този път се включи и жена. Защо влязахте в хоро? Здраве! Здраве! Да, мъжко хоро! Жена в мъжко хоро, как се чувствахте? Няма значение. Отец Димитрий извърши богоявленския ритуал и освети водата, после хвърли дървения кръст в реката. 4-5 момчета се хвърлиха да го спасят и след това го предадоха на най-малкия участник в хорото. Спазихте традицията? Спазихме, да. Носи ли тази традиция здраве? На всички, на всички. Здраве и любов на целия български народ. Различното тази година бе освещаването на брега на река Тунджа на специална икона Кръщение Господна. Тя е изобразена на специално метално пано, което ще остане постоянно там на парапета на реката, а от двете и страни са изписани песните, които се изпълняват при богоявленското мъжко хоро. На днешния голям празник Йорданов ден смели мъже от различни градове на страната също спазиха традицията и се хвърлиха за богоявленския кръст във водите на Черно море и Дунав. Заради пандемията нямаше литийни шествия и тържествени церемонии като други години, но край морето бяха осветени бойните знамена. На пук на коронавируса рекорден брой смелчаци, 105-ма, се хвърлиха в ледените води на Черно море във Варна, за да се докоснат за здраве до Богоявленския кръст. Заради фалстарт разпятието беше извадено два пъти. 20-годишният Александър Матев успя да извади кръста. Младият мъж, който тренира водна топка, поздрави всички българи. В тази криза да се живи здраве наистина и всичко да ми е по-леко. Героят на Южното Черноморие на Йорданов ден е Иван Гайтанов. 18-годишният ученик извади кръста в Бургас. Пожелавам си здраве и да минават трудните времена. За първа година реших да се пробвам и много се радвам, че имам честа да държа кръста. А в река Дунав, известният с благотворителните си каузи Теодор Цветков от Русе, отново доказа, че е с лъвско сърце. След като за четвърти път извади кръста, се наложи да спасява от удавяне един от участниците в ритуала, 29-годишният именник Йордан. Глътнах доста вода.
Да, малко ще шърди са хубаво, че момчетата ме изкараха. Успях да го причекам към стълбата. И слава Богу, нали, на този празник нищо лошо до сега не се е случило, защото Бог напази. Пожелава на всички русенци да бъдат по-смирени, по-добри и да се помагаме взаимно. Тази година рекордьорът на Гинес по плуване с една ръка ще се изправи пред ново предизвикателство. 26-годишният Теодор Цветков мечтае да е първият българин, преплувал 7 канала между острови и континенти в маратона Oceans 7. 173 години от рождението на Христо Ботев отбелязаха в Калофер, родния град на поета-революционер. По традиция честването започна с полагане на цветя пред паметника на майката на Ботев в къщата музей. Цветя бяха положени и пред паметника на даскал Ботю Петков, баща на поета. Венецът на славата беше поднесен от 61-ва Стрямска механизирана бригада пред паметника на Христо Ботев в града. Пред паметта на поета се поклони и президент Румен Радев, а много местни хора и гости на града изкачиха стълбите до мемориалния комплекс, за да отдадат почит към живота и делото на героя. Половината от православните християни по света празнуват Бъдни вечер. В 16 държави църквата се придържа към юлианския календар и Рождество Христово се отбелязва на 7 януари. Сред тях са Русия, Република Северна Македония, Сърбия и Египет. Празнични литургии бяха отслужени и в Витлеем, и в сирийската столица Дамаск, но при стриктно спазване на мерките срещу разпространение на заразата. Висока остава лавинната опасност в Пирин. Само през вчерашния ден са паднали 3 лавини, като в една от тях, знаете, попадна и сноубордист. За щастие, младежът беше спасен без наранявания. Снежната покривка в Пирин е около 60 см. Условията за практикуване на зимни спортове са добри, но много от хората излизат извън зоните, за да търсят по-висок адреналин. А там дебнат и много опасности. Почти навсякъде има лавинни улеи. Скални прагове, опасност от изгубване и в последствие други проблеми. Така че апелираме да не се излиза извън маркираните ски писти и да се забавляват скиорите на тях. Спасителите съветват всеки, който обича планината и зимните спортове, задължително да си направи планинска застраховка, да се снабди и с лавинен комплект. Лавинен комплект аербек, сонда, лопата и пипс. Това е лавинен уред. Той ни е на гърдите. И ако попаднем ние в лавина, нашите колеги могат да ни намерят. А в случай, че пострадалия има същото устройство, ние почваме да го търсим с него. То дава точност до, до метър. При излизане в планината е желателно туристите да имат на телефона си приложението на планинската спасителна служба, което показва къде се намират те. Така при инцидент много по-лесно се установява местоположението на пострадалия или загубен човек. Снежни бури и ураганен вятър върхлитат Япония. Прогнозите са скоростта на вятъра да надхвърли 140 км в час. За денонощие снежната покривка е повече от 90 см в някои части на страната. Властите предупреждават, че лошото време може да наруши трафика. Има опасност от лавини, както и високи вълни по крайбрежията. Възможно е прекъсване на електричеството, както и падане на дървета под тежеста на снега. В Токио и още 3 префектури се подготвят за извънредно положение. Магазините са увеличили с 30% стоките на склад заради очакваното презапасяване с храна и хигиенни материали. Рете на спортните акценти. Днес Цвети Абрашева. Здравей, Цвети! Добър вечер и от мен. С големи амбиции за запазване на позицията си във временното класиране, отборът на Локомотив Пловдив стартира зимната подготовка. С тази нагласа наставникът на чернобелите Александър Тунчев изведе в първото занимание за годината своите футболисти. 17 са футболистите, които се включиха в днешната тренировка, като шестима от тях са млади надежди от клубната школа. Очаква се следващите дни да пристигнат и чужденците Дейвид Меленбана, Кристиан Илич, Гомес, Алмейда, Салинас и Масуеро. Доста трудно ще е. Наистина, зимният трансферен прозорец малко по-трудно с привличането. Надявам се 3-4 футболисти да вземем в отбора. За сега единственото ново име сред футболистите е на Александър Иванов, синът на спортния директор Георги Иванов. Той обаче само ще поддържа форма. На 20 януари Локомотив заминава на подготвителен лагер в Поморие, като до подновяването на шампионата черно-белите ще изиграят 6 контролни срещи.
Жозе Мауриньо ще опита да стане първият мениджър, печелил 5 пъти купата на лигата в Англия. Воденият от него Тотнъм се класира за финала в турнира след домакински успех с 2-0 над Брентфорд. Специалният флиртува отдавна с този турнир. През 2005-та именно купата на лигата му позволи да спечели първи трофей на острова при дебютния си период начало на Челси. По-късно през годините португалецът още 2 пъти завоюва отличието с сините от Лондон, а през 2017-та изведе и Манчестър Юнайтед до крайния успех. Спомням си, че когато дойдох в Англия през 2004-та, трябваше да науча значението на отделните турнири и купи. Никога не съм подценявал стойността им. Тайната на успеха е да си винаги сериозен и да осъзнаваш какво всъщност представлява английският футбол. Тотнъм гарантира присъствието си на Уембли за финалния матч след голове на Сисоко и Сон, като шпорите са по петите на първия си трофей от 2008 насам, когато спечелиха именно купата на лигата след победа с 2-1 след продължение над Челси в матч, в който Димитър Бербатов отбеляза за тима от Северен Лондон. Важни штрихи от снощната среща бяха поредната деликатна намеса на системата за видеоарбитраж, която отмени гол на Брентфорд при 1-0, както и ужасното влизане в краката на Хойберг, довело до директен червен картон за играча на пчеличките да Силва. И малко сняг за финал. Линош Штрасе спечели днешния слалом за мъже в Загреб, валиден за Световната купа по ски алпийски дисциплини. За 28-годишният германец това беше едва втора победа в кариерата. Българинът Алберт Попов не успя да завърши първия манш и отпадна от надпреварата. Линош Штрасе беше с 8-мо време след първия манш на близо секунда от лидера Клеман Ноел. Феноменално каране във втория манш обаче му донесе успеха в Хърватия, който го изкачи на третото място в генералното подреждане в дисциплината. Единствената друга победа за германеца до момента е от преди 4 години в паралелния слалом в Стокхолм. Останалите две места на подиума в Загреб покупираха австрийци. Втори на 10-стотния е Мануел Фелер, като по този начин той излезе начело в подреждането за малкия кристален глобус в слалома, а трети на 16-стотния е Марко Шварц. Лидерът от първия манш, Клеман Ноел, остана едва седми. Това е всичко в спортните минутки. Още очаквайте в централната ни емисия. Нора. Току-що разбирам, че големият актьор Филип Трифонов е починал. Подробности очаквайте в следващите ни емисии. Сега останете с Надя Обретенова и предаването Още от деня. Аз ви пожелавам приятна вечер.